Здравейте, фенове на YouTube! Днес ще снимам първия си клип и той мислех да бъде свързан с FIFA 14. Първият мач ще бъде Левски и ЦСК. Ще играем на професионалист, ето както виждате на професионалист. И нека да започваме матча. Това е тренировка преди матча, която трябва да свърши, защото да почне матча. Изпълняваме някакви там глупости, докато започне матча. И трябва да ни изпише клик to kick. Ето, така. И започва матча Левски срещу ЦСК. Ще изпълняват първо ЦСК. Топката е в Сани. Подава към Григоров. Двойно с Сани. Тръгва напред. Обаче Бастов му взима пас към Мюдер. Мюдер няма с кой да комбинира. Започва финтове и се стига до тъж за ЦСК. Мирисавлевич го изпълнява към Янчев. Отнета му е топката, Дъсли Мюдер към Туре. Той има доста сили, обаче го надбягаха и сега топката е в притежание на ЦСК. Пас към Карачанаков. Той пробива хубаво напред, обаче всички се върнаха от Левски. И сега пас към Емил Григоров, обаче Пламен Илиев спаси много хубаво. И това ще бъде корнер за ЦСК. Изпълнява го Петров към Илиев, обаче той изчисти с глава много лошо. Пламен Илиев изпълнява аута към Ангелов. Туре. Технично се опитат да намери Мюдер, обаче Мирисавлевич сега отне и пробива навътре, обаче Димов отне, пас към Иванов, Илиев от ЦСК, Сани пробива, обаче пас към Григоров, двойно с Сани. Той се опитва да намери Карачанаков. Няма никаква засада тук и Старокин отнема много силно към Иванов. Все пак той стига до тази топка и започва да пробива напред, обаче Илиев. Сега какво взимане на Иванов. Обаче Илиев изчисти в тъч за Левски. Изпълнява го Старокин към Гаджев. Гаджев опита да пробие Мюллер сега. Не, Туре, обаче нито един от двамата не можа да намери. И топката е Мирисавлевич. Той опитва се да намери Янчев напред, обаче топката излиза в аут, който ще изпълнява Пламен Илиев. Ангелов. Не, пропусна Ангелов, отиде в Димов. Димов към Мюдер, опита се да намери Туре, обаче не можа. Туре отне топката, пас към Мюдер и каква хубава атака сега за Левски. Мюдер обръща посоката и мисля, че печели и корнер. Изпълнява го Рафаел Бастос, центриране на Бастос, Ангелов и Черни лови. Черни, пас към Петров напред. Джаксън Менди, грешен пас, обаче все пак си връща топката и Божинов пропусна. Илиев сега. Илиев, Иванов му отнес много добре, обаче нямаше ли нарушение от страна на Илиев. Сега дълъг пас към Петров, обаче Илиев излиза и лови. Старокин, Димов. 37 минута на матча. Резултата е 0-0 между двата тима на Левски и ЦСК. Сега с топката е Карачанаков. Олин Староки, хубав шпагат, но не успя да го спре и Бастос отне какви
мрежички му направи само сега. Туре Мирославлевич мутне и изчисти в тъч за Левски. Мюлдер изпълнява към Димов. Димов към Туре. Няма с кой да комбинира Туре. Решава да тръгне сам. И успява Леле каква центрирана на Туре. Там е Божинов. Глава. Добавеното време на първото по време е 3 минути. И сега каква възможност за Петров да открие резултата? 3 човека не могат да го спрат това, че Петров решава към Гаргоров да после паси. Какво спасяване сега на Пламен Илиев. След това кой нанесе удар? Почти на празна врата. Все пак резултата се запазва 1-0. Какъв късмет тук за Левски в тази ситуация. Това е края на първото по време, не спирай. И сега ще започне второто. Ето виждате 3 шута на 1 за ЦСКА. Малко доминират през първото по време. Изпълнява Божинов към Бастос. Тръгва Бастос напред. Взима му Сани и сега топката е в Карачанаков. Олеле, Илиев се подхлъзна. Все пак достигна в тази топка. Пас към Сани. Леле, каква комбинация тук. Карачанаков. Иванов щеше да му вземе, но не можа и сега Илиев. Пробива напред. Пас към Карачанаков. Обаче тук е обсъдена Дуспа за ЦСКА. Дуспа ще има за ЦСКА в... Вижте как Димов. Абсолютна Дуспа. Гаргоров ще изпълнява Дуспата за ЦСКА. Гаргоров. Удар на Гаргоров, удара се градата и това е гол, дами и господа. 51 минута. Емил Гаргоров бележи след Дуспа. Оцелена в градата и след това влезе коварно във вратата на Пламен Илиев. Рафаел Бастос тръгва сам срещу целия отбор. Едва ли ще успее. Олеле, каква атака. Бастос премина през всички. Подхлъзна се обаче коварно и Илиев му отне. Той пък изкара в тъч. Не мога да си обясня защо съдята е с оранжева коса. Иванов. Гаджев сега. Гаджев. Търси комбинация, обаче няма мира. И Илиев му отнема, обаче отново Илиев му отне. Карачанаков сега. Петров. Продължава Петров. Пас към Карачанаков за двойно подаване. И сега Карачанаков намира позиция да стреля. Може би не, вече няма как да стреля от тази позиция. 4 човека от отбора на Левски не могат да му вземат тази топка. Пас към Петров, Гаргоров и какъв късмет за Левски тук. Или сега 62 минута на матча. Мюлдер. Туре. Димов. Димов не можа да се справи и Сани взе топката, обаче Бастос сега от нехубаво минава между 3 човека, обаче Менди го спря. И сега май има нарушение в полза на Левски, да. Изпълнява Рафаел, не, Ангелов към Димов. Димов реши да стреля, обаче Петров в последния момент му отне. Може би ще загубят Левски в този матч. Обаче нямам време за да продължа клипа и ще започна нов, след като свърши времето на преводи.